всички тези планове. Благодарим ти за това, че плановете на сърцето принадлежат на човека, но в крайна сметка ти оправяш пътеките. И ние те молим. Всички тези неща, които сме планирали, и лагери, и събирания, и пикници, и толкова много дейности и мероприятия са, за да изпълним мисията и визията, която ти си ни дал. За да бъдем тези работни пчелички, които Господаря на жетвата да може да използва. Но те молим, стратегиите, конкретните стъпки, всяко едно от тези неща, ти да ни ги покажеш, ти да ни насърчаваш, Боже, ти да ни водиш във всяка стъпка. Знаем, че можем да чуваме гласа ти, знаем, че можеш да активираш дарбите във всеки един член на църквата ни и те молим да го направиш. А цялата слава предварително обричаме на тебе. Амен. Алилуя. Нашия Господ е велик Създател, велик Творец и за Него няма нищо невъзможно. Сега ще помоля тези, които искат от вас да се затворят очите, защото псалома, който ще прочита за мен е една приказка за цялото творение и как творението говори за самия Творец. Така че чуйте 104-ти псалом, който казва: Благославяй душа моя, Господа, Боже мой, ти си твърде велик, с блясък и величие си облечен, ти, който се облича със светлина като с дреха и простираш небето като звезда, който издигаш високите си обиталища над водите, правиш облаците своя колесница и вървиш с крилете на вятъра, който правиш ангелите си силни като ветрове и слугите си като огнен пламък, който си положил земята на основата й, за да не се поклати за вечни времена. Покрил си я с морето като с дреха, водите застанаха над планините, от твоето смъмрени те побегнаха. От гласа на гармати се впусна в бяг. Издигнаха се планините, снишаваха се долините на мястото, което беше определено за тях. Положил се граници над водите, за да не могат да преминат, нито да се върнат пак до покритата земя. Ти си, който изпращаш извори в доловите, за да текат между планините. Напояват всички полски зверове, с тях дивите осли отоляват жаждата си. При тях небесните птици живеят и пеят между клоните. Ти си, който поиш планините от високите си обиталища, така че от плода на твоите дела се насища земята. Правиш да никне тревата за добитъкът и зеленчуци, необходими на човека, за да изважда храна от земята. И вино, което весели сърцето на човека и прави да лъщи лицето му повече от дървено масло. И хляб, който укрепва сърцето на човека. Великолепните дървета се наситиха, ливанските кедри, които Господ е насадил, където птиците се свиват гнезда, и елхите са жилища на щъркелите. Високите планини са дом на дивите козли, канарите са прибежище на дивите зайци. Той е определил луната, за да показва времето, слънцето знае кога да залязва. Спуска тъмнина и настава нощ. Когато всичките горски зверове се разхождат, лъвчетата риват за плячка и търсят от Бога храна. Изгрее ли слънцето, те си отиват и лягат в рововете си. Човек излиза на работата си и се труди до вечерта. Колко са разнообразни Твоите дела, Господи! С мъдрост си направил всички тях и земята е пълна с Твоите творения. Ето и голямото просторно море, където има безброй пълзящи животни. Животни малки и големи. Там плават корабите. Там е чудовището, което си създал да играе в него. Всички те от теб очакват да им дадеш на време храна. Каквото им даваш, те го събират. Отваряш ръката си и те се насищат с блага. Скриеш ли лицето си, те се смущават. Прибираш ли дъха им, те умират и се връщат в пръста си. Изпращаш ли духа си, те отново се съживяват и подновяват лицето си на земята. Нека трае до века славата Господна, нека се радва в делата си Господ, който като гледа как земята, който когато гледа към земята, тя трепери. Когато се допира до планините, те димят. Ще пея на Господа, докато съм жив. Ще славословя моя Бог, докато съществувам.
да му бъде приятно моето размишление, аз ще се веселя в Господа. Нека се довършат грешните от земята и нечестивите да ги няма вече. Благославяй, душо моя, живия Господ, деятелния Господ, единствения Господ, Бог, нашия Създател. Нека да пеем. Oh.
живият Господ, който ще съди Господи справедливо. Благодарим Ти, Боже. Благодарни сме Ти, Господи, издигаме Твоето име тази вечер. Святи Духе, изпълвай. Святи Дух, следи от нас.
святи души, как ни те, желай да изпълни събранието на святиите Божии. В името на Исус Христос, искаме присъствието и помазанието на Святия Дух. Искаме съвършено, невероятна среща, Господи, лична, Господи, с Тебе. Благодаря Ти, святи души, и помазанието. Алелуя, Боже, благодарим Ти, Господи. Дай мне дар, Господь, сердце.
учени Боже, да разчитаме и да уповаваме единствено на Тебе, Господи, Господи. Моля Те, Тате, Деца, наистина да научи Господи Исусе да се фокусираме върху живия Господ Исус Христос. Боже, казал си, че когато Ти се доверяваме, Татко Святи, когато оставяме проблемите си в Твоята ръка, Господи Исусе, когато имаме дълбоки взаимоотношения, Господи, с Тебе и наистина, Боже, Ти се доверим, тогава, Господи, всичко друго ще се прибавя, Господи. Боже, разчитаме, уповаваме на Тебе, Господи, и оставяме всичката си тегота, Господи, всичките си проблеми в Твоите ръце. Татко, искаме тази вечер да ги заменим за Твоето леко иго, Господи Исусе. Боже, идваме пред Тебе, Господи, утрудени и обременени, Господи, но искаме да се тръгнем, Господи, от тук изпълнени с радост и с надежда, Господи, че Ти работиш и си жив, Господи. Ти си с мен, Господи Исусе. И славата е Твоя, Боже. Амин. Пяхме много, много песни за Израел, за Сион, за това, че Той е Бог на планината и за това, че е с нас и искаме да видим лицето Му. Едно от нещата, които през тия седмици, като имах много време, докато си лежах вкъщи да се възстановявам и да чета, беше да изучавам за Яков и за трансформацията, която стана в живота му, за да може да от Яков да стане Израел. И ако знам, че сега е сложно да си отворите библиите, но можете да се запишете вкъщи да прочетете от 28 до 32, 33 глава. В 28 глава, когато Исак повиква Яков да го благослови, му поръчва да отиде и да си вземе жена според заръките на Господа от тяхното племе, да не е от хананките. И той заминава, Бог му се явява в един сън при Ветил, и му казва, аз съм Господ, Бог на баща ти, Авраам и Бог на Исак. Ние сме свикнали да чуваме, че той е, че е Бог Авраамов, Исаков и Яковов. Но в този момент той все още не е Бог на Яков. Той е Бог на баща му, на дядо му, но все още не е негов личен Бог. Даже и след като му се е явил, той все още не е негов Бог. И когато си разговарят накрая, на 28 глава Яков му казва, дава обет, много силно дома, заклева се един вид, обещава и казва, ако бъде Бог с мене, все още не му казва, ако ти, който си Бог, си с мене, но ако бъде Бог с мене и ме опази в това пътуване, по което отивам, и ми даде хляб да ям и дрехи да се облека и се завърна с мир в бащиния си дом, тогава Господ ще бъде мой Бог. И този камък, който изправих за стълб, ще бъде Божий дом. Оттам, Ветил. И от всичко, което ми дадеш, ще ти дам десятък. Десятъка беше нещо естествено. Дори за някой, който все още не е приел Бог за свой Господ. Яков му обеща, ако ти ми се покажеш като снабдител, ако ме нахраниш, облечеш ме и нищо никой не ме нападне, защото той бягаше за живота си, ако с мир мога да се върна в Господ, в дома на баща си, тогава този камък тук ще бъде Господен дом и аз ще ти дам десятък. Той все още беше в това да прави сделки, да сключва договори, да прави обещания. Той даде обет, той знаеше силата на обета, но не беше стигнал до завета. Той обеща, но все още не познаваше, че Бог държи на думата си. И все още не знаеше кой е той. След това, когато трябваше да бяга, в 32 глава, 8 стих, той казва, Боже на баща ми Авраам и Боже на баща ми Исак, Господи, който си ми рекал, т.е. той вече преминава в това, че Бог не е само на дядо му, на баща ме, но и Бог, който и на него може да говори лично. Който си ми рекал, върни се в твоята земя, природа си, и аз ще ти сторя добро. Не съм достоен за всичката милост. Яков осъзна, че не е достоен, сам не е заслужил, не е изработил нищо. И че Бог е този, който му е дал и е стадата, и жените, и многото деца, и големия род, и всичките неща, и казва за всичката ти вярност, която си показал на слугата си, защото само с една тояга преминах този Йордан, а сега имам две дружини.
И даже и тези две дружини той си беше направил пак сметката как да ги изпрати, коя първо да посрещне брат му, коя как да направи, какво да кажат слугите. Той си беше подсигурил втори план, нали, като в казармата, винаги да има план Б. Той беше си направил нещата и все още не го беше познал, докато не изгря зората на следващия ден. Защото през нощта се случи нещо много специално. Той се бори и като видя човекът, ангелът от Господа, че не му надви, добря се доставата, това, което и ние бяхме преди малко, докосни се до мен. Искам да се докосна, искам да те видя лице в лице. И ставата на Яковото бедро се измести, като се бореше с него. Тогава човека каза, посни ме да си отида, защото се зазори. Зазори означава изгрява зората. Идва новия ден, идва новото начало. Яков каза, няма да те пусна, докато не ме благословиш. Как ти е името? Сменя му името. И след това в 29 стих той го пита, кажи ми твоето име. До сега беше Господ снабдител, беше Господ, който ме пази, Бог, който ме защитава. Сега искам да те познавам. Кой си? Искам да те познавам лице в лице. Искам да знам същността ти. И той му каза, защо питаш за моето име? И благослови го там. И изглежда сякаш, че не му е казал името си. Нали? Можем да останем с това впечатление. Обаче в следващия стих се казва, защото казваше, наименува мястото Фануил, защото казваше той, видях Бога лице в лице. Аз съм. Дойде при него като аз съм. Като този, който е. Не като снабдителя, на когото даваш десятък, понеже ти е дал хляб и облекло. Не като този, който те пази, защото докторите не могат. Не като този, който те е изцелил, понеже. А понеже е Бог, който е такъв, какъвто е. И ние можем да му се доверим. И не защото трябва да мине саксийката, в която да посеем своите десятъци, а защото всичко, което му бяхме до сега, е кулминацията, в която да му кажем, помажи ме днес да ти видя лице в лице. Най-малкото, което мога да направя, е да дам десятъка си. Това е първата стъпка. Яков дори не го познаваше лице в лице. 20 години минаха, той служи, работи за едната жена, за другата, пък сделки прави, пък пъстри, пък не знам какви петнисти. И Бог беше само Бог на баща му. И на дядо му. И беше само снабдител. Каквото кажеше, Господ го изпълняваше. Нека се раждат такива, такива се раждаха. Нека да бъдат другите, другите ще ти дам. Много често Бог се чувства по същия начин и в нашия живот. Боже, нека сега само от детето ми да се спаси. Боже, нека сега контролното да мине. Боже, нека да платиме и тая сметка. И Господ казва, добре, аз ще чакам, но съм готов да се зазори в живота ти. И днес, нека да му кажем, нека да изгрее зората наистина в живота ми. И нека това, което правя за теб, да не е от задължение, да не е от принуда, да не е от някак си да ти се отплати, защото така е редно, ти като направиш нещо за мен и аз да направя нещо за тебе. А не, защото той е, който е. И всичко, което можем да направим и да му кажем, е обичам те. Това е единственото, което той иска. Лице в лице да му кажем, обичам те с всичко, което имам вътре в мен. Изгрява зората. Може да изглежда сякаш, че става тъмно. Защото съобщенията, които ви казах преди малко за залата и за тези неща, изглежда сякаш, че става тъмно. Не, хора. Бог ни разбутва да си излезем от гнезденцето и да видим, че той е, който е. Амин. Душата си.
благослови. Благодаря много на хвалебния тим. Страхотно, благодаря. Благодаря ви, че изпяхте една специална песен за мен, без да знаете, че е специална песен за мен, която ме върна на датата 5 май 1994 година, първия ден на откриването на национална хвалебна конференция в град Ловеч. Защото на тая конференция, точно на 5 май, видях Христи за първи път. Познайте коя песен пиеха. Цвелят тръбите от Сиона. Върнах се на 24 години назад. Със сълзи на очи, благодаря, слава на Бога. Има някои песни, които са ми така емоционални. Защото имат такъв спомен в мен. Така. Криси, колкото разбрах, е казала всички съобщения. Аз само искам да направя едно важно уточнение за мен. Ще го кажа само веднъж, няма да го повторям. Ние знаехме, че другата църква е купила тази сграда. Преди 2 месеца ни беше казано. И причината да не ви кажем до сега е, че бяхме помолени да държим това в тайна. Чухте ли ме всички добре? Бяхме помолени да го държим в тайна. И ние поради тази причина не сме казвали нищо. Защото тук започнаха да се събарят стени, да се правят ремонти. Имаше хора, които напитаха какво става и шикиралата се случва. Ние просто дигахме рамене и се държахме на думата. Защото така е редно да бъдем. Но в последствие разбрах, че хора от други градове говорят на хора от нашата църква за това, че е купена църквата, че тук, нали, ще се правят големи мащабни ремонти. И поради тази причина ние решихме да ви кажем, за да се молите. Това е причината да не сме ви казвали до сега. Не държим нищо в тайно, нямаме нищо специално, просто бяхме помолени да мълчим. Разбира се, ние имахме среща с пастора на другата църква. Той беше любезен така да ни каже всички тези неща, че ще има ремонти тук. Големия, и че тяхната църква иска да се ползва новата сграда, просто ще я оплътнят на 100%, всеки ден да има дейност тук. Така че той ми казва, че Бог им е говорил, нали, кое къде е трябвало да бъде, как да стане. И аз му казах, че се радваме, защото това е Божий пробив. Още една църква да има църковна сграда в нашия град. Това е благословение. Ние винаги сме се молили всяка една църква в нашия град да има църковна сграда. И искам да ви кажа, че наистина не е лесно определена територия да бъде поставена и да бъде ясно видимо, че това е територия на Божието царство. Дявола ни обича такива неща. По никакъв начин. Не си бях давал сметка за видимите символи до момента, до който не ми попадна един материал за Саудитска Арабия. В Медина, родното място на Мохамед, и Мека, мястото, където той е погребан, е забранена. Не просто някой да дойде да проповядва Евангелието. Не просто някой да носи Библия. За Библията проверяват още на летището. И ако имаш, просто да обръщат назад и се връщаш. Но християнски символи от типа на кръчета абсолютно забранено. И знаете ли, това е така, защото дявола много добре знае силата на
видимия символ. Дори да отиде някой да каже, е, хора, искаме да построим една православна църква. Няма да има свещеник, няма да има владика, няма да има публика, няма да има вярващи. Просто да построим една православна църква. Да не е евангелска. Но да има кръст отгоре. Не. А няма как да стане. Защото кръста говори и без свещеник, и без патство, и без проповеди, това е много по-голяма проповед, видимия символ. И дявола се страхува от това нещо, затова винаги има битка, винаги има воюване, за да може една църква да има своята сграда. Така че аз благодарих на пастора, казах му, че се радваме, че Бог е придвижил така нещата, че се е погрижал за всичко. И така че с приятелски поздрав, благопожелание, ние ще се отидем от тук с благословение. И така, така че какво Бог е приготвил за нас, не знам. Знам само, че Бог говори чрез сънища и видения. И тепърва съм в очакване да видя какво Бог е приготвил. Няма да забравя Галя и Геннадий, когато се върнаха от Испания. Първото нещо, което направиха да дойдоха в църквата, да говорят с нас. И Галя така беше малко смутена, но каза, знаеш ли, пастор Юко, имам един сън. И тя каза, този сън обаче не е свързан с Лъки Ленд. И видях, вика, в една много хубава сграда, видях просто как църквата просто е хубава и видях как Хрис има посрещна на входа. С черно-бяло. Да, и с каква рука беше? Май беше бяло на черница. Да, бяло на черница. Аз казах, че ще си купя сам. Да, да. Каквато трябваше, ми е уши, ако трябва. На мен това ми подейства малко като удар с мокър парцал, защото аз викам, Боже, ние се молим сега за Лъки Ленд да го купим тъй. Тя ни каза това, което сънувах и нека Бога Господ да го направи. Ами аз казах, добре, да бъде Божията воля, ето най-слязахме от Лъки Ленд. Дойдохме тук, то се оказа, че сме за малко. И къде ще отидем, искам да ви кажа, че аз не знам. Но уповавам на този, който знае всичко от самото начало. Така че ние се молим, уповаваме на Бог. И знаем, че всяко нещо, което се случва, е в Неговия Божествен контрол. Искам да ви кажа, че сме много благословени от взаимоотношенията си с другата църква. Те ни подадоха църква Шалом Велико Търново, те ни подадаха ръка във време, когато на нас не беше трудно. И са го правили не веднъж. Така че Бог да ги благославя тях за добрината и наистина това, което са започнали, да го завършат и да се използва за Божието царство. И така, най-доброто те първа предстои. Аз седя в очакване и очаквам чудеса. Ние се молим. Въоръжени сме с молитва. В началото на годината постихме и се молихме. И аз искам да ви кажа, че има пост, има молитва. И аз знам, че Бог ще отговори. Амин. И Той няма да остави нещата по този начин. Слава на Бога. Амин. Бог да ви благослови. Искам да го знаете това, за да няма въпроси. Предишни години знам за хора, които подхвърлят и така, ама те крият от нас, те не ни казват всичко. Искам да ви кажа, че знаете толкова, колкото трябва, в случая, колкото и аз, толкова и вие знаете. И ако имате слово от Бога, или сън, или нещо, което Бог е показал, или имате практично решение на този въпрос, предложение, просто не се обадете. Останалото, моята съпруга вече, пастор Хриси, каза.
благословение да бъдете всички от Господа. Амин. Предната неделя говорих по една тема и тя е, че чудесата и Божиите обещания не се случват просто така. И че има наша част, която да извършим. Тази вечер пак продължавам в тая посока да говоря, но посланието е малко по-различно. И то е свързано с това. Че ние имаме божествена съдба от Бога. Амин. И по пътя обаче, ходейки по пътя, минаваме през определени неща, които ни подготвят за тази съдба. Искам да ви кажа, че няма пример в Библията за човек, който се е родил и който е влязал веднага в своята божествена съдба, включително и Исус Христос. Включително и Той. Защото Той се роди дете и пророчеството казва, син ни се даде. Трябваше да порасне от дете, да стане син. Така че когато беше готов, Бог го счете за верен и го обяви на всички. Това е моя син, в когото е моето благоволение. Бяха минали 30 години от времето, когато си Исус се роди като дете, да дойде до мястото, където Бог да го обяви и да каже, това е моя възлюбен син. И той влезе съответно като син на Бога в своята божествена съдба. Амен. Искам да го видите това нещо. Няма библейски герой, който да се е родил и веднага да е влязъл в своята божествена съдба. Има и примери за такива, които не можаха да влезят в своята божествена съдба. Пропуснаха своята божествена съдба. Цяло едно поколение пропусна божествената си съдба. Това беше поколението на Моисей. Божията воля беше това поколение не само да излезе от Египет. Божията воля беше за тях да отидат в обещаната земя. И съответно тяхното следващото поколение да поеме щафетата от тях. Да, обаче цяло едно поколение пропусна божествената воля, божествената съдба, защото не взеха изпитите по пътя.